Здравейте, приятели! Това е моята добра приятелка, която е болна много. Ако искате да й помогнете, дарете в temu.bg. Така, ето ви нашето кученце, много сладко. Ти не отговаряш. Добре ли е? Тя падна, да се гъбе да линейката. Куче, може да й помогнеш? Не, тя просто е срамежлива. Да, срамежлива. Има такива хора, както и да е. Тя просто много срамежлива. И Аха. кученцето също много срамежливо, явно не иска да помага. Аз бегам бега. Както виждам, сте срамежливо семейство. Да. Добре, помогни, хайде. Знам, че си добро куче. Хайде, де. Чакай малко. Я ще помогнеш ли на другите? Хайде, стъпи. Чакай, какво се случва там? Не ръмжи, не ръмжи! Не. Тя се запътва. Хайде, вижте вашата приятелка, няма ли да й помогнете? Хайде, ставай. Добре ли? Ябълка? Вашата приятелка добре ли е? Събия малко и така. Добре ли сте, госпожо? Събием. Ти е дала ябълката, ако ти се пряде. Добре ли е да режи на земята? Не трябва ли да е в леглото? Ами не, на нея е по-удобно легло. Както виждам, едната е черна, другата бяла. Би трябвало да сте нещо като... Какво? Какво означава това? Това означава, че много ни обича. Вау! Така, здравейте, приятели, втора част. Тя все още не може да изяде ябълката, но не се справи на леглото, както виждате. Малко има затруднение с яденето и нищо лежи. Пак падна. Госпожо, последни думи. Не щяхме да се насмеете. Защото много скоро това видео ще трябва да свърши. Сега. Опа. Куче, спри да лаеш, моля ти се. Къде? Ето ябълката. Яш. Ето яш. Не, че не да яш. Така, видеото ще свърши всеки момент, така че...